Добре дошли в моята работилница! Днес кога ще правя нещо с... something. С епоксидна смола. Сега, едно от правилата са температурата да е между 18 и 35. Сега ще проверим температурата на стаята. Обаче, защото трябва първо себе си да се видя. И сега той спише, че температурата на стаята е 18 градуса. А моята е 35,4. Така. И другото, което имаме, кантарче. За да може да мериме всичко, което ни е необходимо. И нивелир, който гледаме дали балончето е средата, за да може да сме сигурни, че масата ни е права. Ето. Така, имаме много, много, много интересни плодове, и, които може да сложим в нашите произведения. Имаме Freeze Dried Fruits, ще са уникални. И много коледни Christmas неща, всички. С плодове ще ги направим. Все пак сме хилоу. И тук имаме пигменти, които ще почнем да осветяваме, и тук допълнително няколко неща, които може да ги вградиме също, да стане една красива картина. И тук ни епокси, тук са ни такъв toolkit, които може да ползваме, за да разбъркваме. Горе-долу имаме всичко. Да. Това и ни е топличко, 18 градуса е.